Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can't take my breath away. When you swear that you'll always be mine, or would you run? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can't take my breath away. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can't take my breath away. You can't take my breath away. I can be your hero. Рачко. Аплодисменти, прекрасен плейбек, прекрасен! Кое си е хубаво? Хубаво е. Колеги от звука, поздравление! Браво! За музикалния форум, поздравление! Браво! Енрике, дай ми го слава, аплодисменти за него! Много е добър, много е добър. Проблема е обаче, че нямаме смешка, изчерпахме се. Изчерпахме се, нямаме какво да правим. Звък, не седих се, бе. Сега ще направим нещо, което никога не е правилно сега, за първи път. Какво е това? Ненчо, може ли говориш като премиера? Никога не е правилно български ефир. Ще можеш ли? Като кой премиер, на коя държава? Като български, то като испански е лесно. Дай като българския да видим. Нещо по-трудно не може да намериш. Не, това е. Айде да видим сега. Сега пеем на плейбека, да видим дали премиера го можем. Добре, ще пробвам. Чекай. Да. Ма аз за Енрике нищо не мога да кажа. Значи, виж, за Курникова няма никакъв проблем. Така да ми дой горе от банки, първо ще направим един матч, тенис матч, после ще я поканя вътре, да й покажа някои неща. За баща му нещо. За баща му? Значи, баща му на Хулио е бил футболист. Обаче тия испанския футбол аз изобщо не го признавам. Значи изобщо, ако не идем с бистришките тигри там, да покажем класа, да покажем футбол. Да. Значи ще ги смачкаме и Барса, и Реал, и Валенсия, Маленсия, всички. Зуек, аплодисменти за нея. Не, това е репликата на Зуека. Това е репликата на Зуека. Репликите. Сега. Аплодисменти за Ненчо Балабанов. Хубаво е да знаем. Гласувайте за Ненчо на номер 17406. Ненчо, те сега върнали се в света на мачовците с този образ, защото предния път, доколкото си спомня, направи лек завой, събираше съчки наляво и надясно,
Върнали се от гората Ажеба. Събрали необходимата съчка. Целта? Да изкараш зимата, защото вече е пролет. Именно, аз се заредих с предното изпълнение, се заредих за зимата си, помислих за отоплението, Да. лиших се от какъвто и да е било въздух, Да. а сега това ми е като глътка въздух, благодаря на Ерика, че е измислил такова кротко, спокойно, романтично парче. Аплодисменти, нека да чуем какво мисли журито. Започваме с госта Мая. Какво правиш, бе? Боно ме е гледал така в очите, вече и Енрике ме е гледал. Вече мога да се похваля навсякъде. Да, на един концерт. Да, Боно, ей така ме гледаше. Защо? Имаш ли представа Защото защо? бях единствената качена на раменете на Виктор Божинов, който е 2 метра. И аз 2 отгоре станахме 4. Той нямаше кой друг да гледа, разбираш ли? Ей така в мене. Добре. Добре, че са били твоите Плашаме. два. Ще помоля без Благодаря ти. интелект. Много беше добър. Да, Фънки, Уверявам се, че няма нито Пак един плаче. нормален в това шоу. пак Фънки! плаче. Фънки! Много си чувствителен като цяло. Аз съм те мислил за така Защо по-корав плачеш, мъж. бе, човек? Ти на всяко изпълнение плачеш, бе, братче. Това не е турски сериал, разбираш. Чакайте, целувам, че ти си душица златна. Малка, ела. Ох, бате, душица злат. Няма, моето момче. Няма нищо. Няма. Просто нямам думи. Няма. Той Кажи две така ме думи. трогна, че просто не знам. И как да му вярвам? Фънки, ми 3 часа ще изчакаме да коментираш. Няма да бързане хората си стоят Нямам какво да спокойно. кажа, мен. Беше разтърсващ. Беше покъртителен. Благодаря ти, muchas gracias. Muchas gracias, Фънки. Както казах, няма един нормален в това шоу. Хилда да един. чуем. Хилда, кажи нещо. Да чуем най-нормал. Хилда. Сега, след Така. изпълнение като такова, извинявайте. Това верно, че не е шоу за пеене. Обаче аз искам да ви кажа, че аз не съм чувала почти никой да пее по този начин в България, на живо. Все едно беше на запис. Аз не съм чувала То такова е. пеене, човек. То е, в началото казах, И жесток това, което- плейбек. Ти не чуваш, бе, Хилда. Не, това е уникално. Чакайте, бе, в момента става събитие с такова едно изпълнение. бе. Да, де. Наистина събитие. Събитие. И другото, което не мога да не кажа, това си мислех, каква невероятна разликата между пародия и истинска имитация, което се научих аз, бидейки жури в това шоу, е чувството за мярка. Ти го имаш в всичко. Имаш интелигентност, талант, чувство за мярка и затова си изключително добър. Просто изключително добър. Благодаря, Хилда. Маги? Извинявай, дядо Маги. Имаш табелче, извинявай. Даже си я направих по-голяма, за да Да. виждате, защото и вие сте Не възрастни. правя. Дядо Маги. Не ми направи впечатление, въобще. Ще я направя и по-голяма. За Следващия тебе път дойде с специално. плакат. Каквото, да. Удивително. Аз това ще кажа, защото аз се удивих. Това, което каза Хилда, го потвърждавам на 100%. Това гледам винаги за тази мярка, за която става въпрос, защото винаги е много рисково да преекспонираш, да отидеш отгоре. Толкова на место го държа. За пеенето не искам да коментирам, но пък пеенето, както аз казвам, не е важно, но то е важно, защото то дава цялата емоция на имитацията. И колкото и добре да се движиш и да ти му хвана от движенията, ако не го изпееш като хората, винаги остава едно усещане, че нещо не е както трябва. Аз съм впечатлен страшно много, човече. Благодаря, Благодарим на Маги. журито за точно така аплодисменти за Енрике Иглесиас или за Ненчо Балабанов. Гласувайте на 17 406. Молете, заеми място на диванчето до Боярски. Аплодисменти още не за Ненчо.